още не можеш да пее, а вече искаш да дирижира. Туй момче ще прочуе България. His talent and his contacts and his temperament and his impetus saved him from banality. He was not banal. За мен съществува номер едно – музиката, номер две – музиката и номер три – музиката.